Когато пипна тук, го усещането тук. Много странно. Всеки някой ме провожда от тук до там. Понеделник. Аз съм звезда. Смъкнете ме от тук. Робин Катинарче, защото той искаше да има като нашите. Беше мъжки ден за разкрасяване. Понеделник. Сваляй моето гадже. От 22 часа ще видите. Не обвързаната да Това имам предвид. Така се играе. Гаджето ти не е натиснало бутона още. Мисля, че мога да получа. Иска да се скара. Божичко. Толкова необвързана в момента. Се справихме заради това семейство в рамките на седмица. И помнете, ние изобщо не трябва да показваме тези кадри. Как го прави? Как го правят? Всички на борда, хайде! Пазете се, защото... Как го правят? Много е трудно да се работи. Как го правят? Понеделник. Пълна промяна на къщата. Шоуто още ги биваш. Ще бъде единствената ви драга. Цялото време какво ще приятелите ми си начите на опита чуваните. Бъдете секси. Кълчиш се отвратително. Опитай го. Отвратително е. Хайде с краката по-бързо, скачайте. Не мога да го направя, ще повърна. Няма страшни отдишни. Ако така ходите по подиума на Валентино, той ще ви смачва. Трябва да ме слушате, защото има да кажа и знаят откъде идваш. Никъде не забавя. Мисълкото семейство трябва да внимаваш с красотата си и не можеш да се отнесе. Много се вълнувам. Опитваме се да създадем новия супермодел. Той е като полиране на диамант. Всяка събота и неделя. Реалната телевизия. Джентлмен, господа, взехте решение. Да, сър. Бен, Да, сър. кого номинирахте? Номинираме едната. Добър избор. При положение, че днес той приготви суха риба за майката на рожденичката. Няма по-лошо провинение. Освен, може би,